Здравейте на всички ви от VBOX, аз съм Bosan28 и това е втори епизод на... не, трети епизод на Mega Survival, в който не знам какво ще правя, но както виждате не съм качил втори епизод и няма да го и качвам, защото нещо стана с обработката, но съм си построил тук някаква много малка къщичка, в която не знам какво ще правя, тук си печа Сендай простотета, безстотета. Сега. Така, отиваме да си намерим някакви животни и да пуцаме. Което е тъпо. Добре, аз нямах ли пържоли, бе? Не убивах ли Милко в някои от епизодите? Добре, тук има 8 пържоли, ще ми стигна там, за да я знам. Но ще тръгна, например, ето на там. Или ще си направя миня. Заве. Може мината ще бъде... ето тук. Така, сега гледах матча Холандия-Португалия и матчът беше доста добър за Португалия. Все пак те се класираха. И така, но все пак аз не съм такъв. Не съм идол на Португалия, просто матчът за тях беше прекрасен. Най-добрият им футболист Кристиано Роналдо шутира там някъде 11 шута, от които 5-6 бяха във вратата. Вкара 2 гола и удари 2 гради. За Холандия, какво да кажа, доста зле се представиха това световно, европейско, да. Нямат нито една точка, която е забележителност. И имат 4 загуби в последните 4 нещо си там. И това не са го правили от 90-та година, което е тъпо. На кое ниво сме? На 56-то и с тия съм говорил за някакви шибани мачове. Тук слагаме торч. Пишете дали искате още такъв House Survival. Там наведено на лапа, сещате се. Така, няма ли да намерим някаква мина? Това си питам. Така ще го слагаме повече, че бъде някакво яко. Така. И ми трябва iron. Тук слагаме един torches. Копаем до 12-то ниво и се качвам да си оправя покрива на къщата. Както вече виждате, клиповете са ми с интро. И така. Вече колко стака кобълстон, 2 стака кобълстон, добре. Добре, за сега нищо не сме намерили, само кобълстон, никакъв безстоен. Така. Кирката ми се строши. Сега. Вече може да задавайте идеи. Вече имах една направи работилница или там, те знам. Което ще бъде яко според мене. Така че не се притесняйте, си издавайте идеите и така. Айде. Така, купаме, вече сме на 39-то ниво. После ще трябва да се изкачвам много. Всъщност не.
Добре, няма нито кол, нито айрон, което е зле. Трябва да се оторич. Ето тук, нали? Така. Вече 2-3 кирики изхавих. Те ставах колостон, мога ги направя на нещо си там. На следващите епизоди да правя нещо с тях. И така. Не обичам много да хода в недра. Не че ми лагва, но просто там ми е някакво скучно и така. Добре, на кой ниво сме? На 300. Си да може да го видите отново. Това много долу да си пише. И така. Трябва да бием и торчове, даже като ми слагам така. Кирката. Това дали не го правях. Така поправих го. Нещо не ми се генерейтна тук. Тим чувство, че Веном е сложил един тип от къщата на House Survival. Все пак знаете, че той прави някакви такива епизоди за прецакване, но не съм сигурен на въде. Така че дано не го направи. Също няма мина, които не сме намерили, е шибано 21 ниво. Така. Бучетата ми намаляват, също няма да имам парджулета. Ето го! Ето това чаках. Шибан айрон. О, това е много даже. Така. Саме торч. 17 ниво. Голд! Омага. Окей. Така. Няма как да го струшим. Отивам да си направя. Всъщност да изпеча айронът. Ям паржолите. Така. Мисля, че навънка е нощ, да. Което значи, че трябва да се бием с зомбита, скелети и крипъри. Надявам се да няма крипъри, естествено. Това е най-яката педеруга в Майнкрафта. Добре, няма нищо. Осветяваме тук колкото може. Колкото да не се изпълват капути. Так, добре, така. Вижте, вкъща ми не е осветено. Да. Няма нито един торч. Шестнайсет торчета. Така. Слагаме тук колът, в смисъл това. Айронът и тук ще ми бъдат нещата. В този чест храната, нали? Колостон ще ми бъде тук. Така. Дърт. Ще си направя сега тук една
Дали ще ми стигне с армор? Не, една кожа не ми стига. Секси гащи. 3 айрон. Мага! Това го най-мразя. Така. Къде отидох? Оу, какво беше това овца? Добре. Не знам мишка дали ми се чува. 3 кирки си правя такива. Така. Още един меч. И си оставам тук стъклата и заминаваме отново да копаем. Ето виждате паяк. Ще се бъде онът от мен. Мечът ми се чупи. Така, слизаме в мината. Тук голо се вижда. Вижте колко бързо слизаме, но после качването е гадно. Ето горът не е един. Ще го използвам за армори. Защото горът за друго не се използва, твърде бързо се чупи. Когато го направя на кирка. Така и сега. 14-то ниво. Слизам на 12 и започвам някакъв бренчмейнг, също няма да почвам. Така вече сме на 12-то ниво и отивам в къщата да си я подобрявам. В някой друг епизод ще купая бренчмейнги на там и насам. Така. Все още е вечер. Мога. Айде де. Цъкам таб да видя кой е в сървъра, ама свикнал съм да игра в Hardcraft и така. Така, няма изроди. 1, 2, 3. Добре, мислех, че това е 4 купчета, като онази търстика. 1, 2, 3, 4, 4 блокчета. Не знам, защо е така. И тук са... ще ми трябва много дърво за покривът. ...64. Чуда се дали да си правя и втория етаж. Но не знам за какво да ми е въобще. Така че няма да си правя. Така. Някакво ще бъде китайско това. Яко. Оп, пребал го. Няма слизам сега да го взимам. Мага! Така. Първа покрива и переключвам с този епизод. Така. Не знам дали причи това на стъклата, но... Не, както казах, не знам мога. Така, тук слагам... нещо си. Така. Турчевете не знам защо са тук. Сега как да го започнем да го правя. Така. Пак. Така. Оп. Започвам другия стак. Това не трябва да е тук. Ей, паяк,
You're a fail, bitch. Да, тази къща все още ще бъде дървена. Добре. Ще си направя втория етаж. Да. Но ще бъде някакъв много малък. Всъщност не, ще бъде голям. Там те знам, са някакви... Де знам, ще вия. Може там да съм леглата. Винаги съм искал спълната ми да на тавана на къща. Но нямам толкова смет, защото живея в блока мага. Така. Това е, трябва да е тук. И разбира се, слагаме торчове тук. Всъщност без тук. Тук. Защо? Добре, значи тук само ще бъдат торчовете. Абе и паяк. Не развалите си фената. Така. Равно е. Не знам дали е копирайт къщата, но я знам от интернет, така че е копирайт от някакъв си там пич англичанин. Така че BG-тата не се сърдете там, геймплей BG-тата, протата и там, да я знам. Но тази къща съм взял не от вас, от шибаните хейтери, но от пишат, който прави такива геймплей туториал, такива Wooden House, нещо си прости. В смисъл прави такива уроци за къщи и такива. О, той има 100 на 4, не съм сигурен. Така че тия BG-тата, които са видяли тази къща, 100% те не са измислили омага. Така, дървен, столна лопата, започвам с нея да чупа дърветата. И ако учим Timber Mod, за да събирам повече дървета. Така. Ще ми трябва стъкла, затова ще взема от тук малко пясък. Всъщност ми трябва cobblestone от... Така. Всички пясък ще го взема от тук. Някой ще си го запазя, друг няма. Щупи ми се. Няма лопата. Който е шит. Добре, изглежда добре. Бегай от тук, бе. Да, къщата изглежда абсолютно същата като на онзи пич, който я беше правил, но тук така че тия от VBox, които мисля, че съм я копирал, и ми лижат патката. Така. В смисъл копирал от тях, не от пича, от Google. А това за какво го повтаряме лънга е и не от Google, от YouTube лънга. Така. Взимаме ябълките, които са изпадали от дърветата. Те са много. Ще им послужат за храна. Вече стана клипа към 19
минути, но искам да си оправя къща, нещо после да не кажете, че съм такова читнал и просто ти. Така, това се изпече. Слагаме го при родите. Слагаме да се пече и с пясъкът. С 6 кола нищо няма да направим. Така. О, това не знам защо го правя. Като пенис излиза. Така. Всъщност това ще бъде ето такова. Кефи ме. Шестови. Една стълба ми остана. За тук и шестови, да, точно. Значи сега... Странно. Айде де... Оф, тук е стълбата, добре, значи. Изглежда странно, тъй като този ред трябва да го щупя. Така. За да може тези да ги преместите тук. Защото е някакво гадно така. Къде беше? Тук. 3, 4. Мисля, че Тедов от Hardcraft си правеше така къща, но да, той си правеше на всеки World. Бух. Окей. И това ще го щупя. Не съм гледал клипчета, които в смисъл геймплей видеота, които някой човек да си направи такава къща, но има хора, които съм виждал в Hardcraft да си правят такава къща. Така че да сте снимали клипове и да сте ми копия и да сте ми ударили копирайт, така че ще да факъп. Това трябва да е също на копчината, така. Едно, 2, 3, 4. Ох. Ама да. Така. Оп. Така, сега. Така. Дали това да не бъде от такова дърво? Не. Така ще бъде някакво. Да.
Сега отивам да слагам стъклата и правя покривът и приключвам с клипът. О, стига повече. Така. Готово е. Изкачваме се и слагам стъкла. Това. Всъщност първо покрив трябва да направя. Не. Тук се прави ето така. Добре, вече към 20 и няколко минути снимам, което е тъпо, защото този клип няма да мога да го конвертирам бързо и да го кача. Чувството трябва да правя, в смисъл да конвертирам втория епизод на Venom, на това на Survival и този, който е шит. Тук брат ми вади някакви пари. Какви сте пари, човек? Намерих си. Някакви 200 лева. Така. И какво се правиш на Барак Обама? Така, слагаме... Добре, бягай де. Не го излиза от стаята. Така. Опа, предава го. Така. Няма ли има третията шумга? Дали изглежда яко? Така вече един ден в Майнкрафт го строим тази. Я строим тази къща. Всъщност това трябва да е тук. Така. Така. Слагаме го това. То пак влиза. Какво влиза, бе, човек? След това и се мятам! О, мага, това изглежда като някаква крепост. И сега дълго очаквания момент. И бах ти грозното. Добре, това ще го променя с дървета, защото ми кефи мага. Така. Едно дърво, мага. Така. Пах и грозното стана, но опитах се, но знаете, така, аз не копирам оня с коня и така, и то така. Слагаме тук и тук един торч и ми свършиха. Така. Бррр. Така. Сега ето тук. Чипун. Сериозно ли? Добре, почти сме готови. Клипът стана към 20 минути. Последна част и приключвам.
Така, я да им си ябълките. Джунгъл. Странно. Добре, това беше ми бокс, някакъв крипър там, ким са го рейтна. Така. Скелетите не. Добре, това беше ми бокс, Cinematic Mod for the Win. Направихме в този епизод мината ми, къщата ми, която е копирайтната от англичанина, не от BG, нещо си там. BG геймплея и така. Защото вие не сте измислили кучи синове. Така. Влизаме в къщата. Аз бях бос на 28, имам секси гъщурани и коментирайте, оценявайте и чао. Пуп.